лекция не е стъпвал до сега, даже и в сесия, всяка вечер си в клуба. Добро утро, добър ден, добър вечер. Честно казано, в момента и аз не мога да ви кажа точно какво е. Ще ви покажа директно. Часът е 5:31 и да, очевидно не спя. В момента се готвя за сесията. Първия ми изпит е на 15 януари. Днес сме 13, имам точно 2 дена до него, но спокойно, до момента подготовката върви много добре. Просто притеснението си го има, няма как без него. Явно знаеш изпит как се взема, кой професор теб ще те скъса, стоя крак и тая рокля къса. Сега май най-добре да си легнем да спим, защото все пак и утре е ден и ни трябва и малко почивка. Промяна в плана, отивам до кафемашината на партера, за да си вземем кафе, защото забравих, че имаме да учим теория. Днес няма да си спи. Тук очаквам бавно да съмнеш чаша кафе. Върнах се обратно в стаята, за моя голяма радост, моя любим охрана беше долу и 15-20 минути си говорих с него и му обяснявах как студентския живот от това се превърна в това. И човека просто стоя и ме слуша. 7:30 стана, слънцето започна да изгрява, а аз ви казвам лека нощ. Ей, така сме преди изпита. На здраве, колеги! Взимаме изпита и ги убиваме утре! 50 точки! Здравейте, аз съм Мелиса и смятам, че ще имам шестица на изпита по математика. Ами, аз се изложих. Аз съм Валентина и ще изкарам 4, примерно. Аз съм Никол и според мен аз ще изкарам 3. И имам 4! Аз съм Симеон и ще имам шестица по математика. Айде, 6! Аз съм Айфер и се надявам на 6. Аз съм Иван и мисля, че ще имам 3. Забравих си името, не Габриела съм и очаквам поне 5. Се надяваме. Да, изпита мина. Наистина го взех с 6 и де-факто се заслужаваше целият този труд. Но проблема за този изпит, който предстои по микроекономика е, че аз по микроекономика не харесвам да уча. Не, че по математика изгарям от желание, но по микроекономика проблема е, че аз трябва да седна да уча. Да, логично, но сега продължавам да уча. Добре, 10 минути малко по-късно имаме апдейт. Получих ето това съобщение и познайте какво. Отивам на дискотека. Дискотеката си беше готина, имаше участие. Проблема е, че в момента се чудя дали да уча или директно да лягам да спя. Искам шестици по всички изпити, което звучи малко като мисията невъзможна, но ще направим всичко по силите си, за да го постигнем и за това сега ще уча. – 18 януари, 12:36. Продължаваме подготовката за изпита по микроекономика, като за днес планът е да не спим изцяло. До 8, 9, 10, вече зависи до коя тема съм стигнал, да уча и евентуално през деня да спя, да видим дали това ще се случи. Микроекономиката. Изучавам за последен път. Лошо сме си. Съвършена и несъвършена конкуренция. Сълзите текат. Професорът задава въпрос за разлика между монопол и олигопол. Аз го гледам. Ми се моля. Да ми пише 6. И ето почва. Той да ми се смее. И аз падам на колене и се моля на всички богове. Да ми пише 6. За днес толкова, супер много ми се доспа, не мога да издържа повече, ще заспа над учебника, вече просто чета и не разбирам абсолютно нищо, затова ще го оставим за утре. Лека нощ! Аз се връщам от шопинг, заредих се с енергийни напитки и малко храна, а хората отгоре си пият и ще се забавляват.
Нека, няма лошо. И аз бях така едно време. Хубавото на ученето по микроекономика е, че сега ще посрещнем изгрева. Ало, мамо, какво правиш? Хъпнахме и гледаме филмче сега. Какво да правя? Уча по микро. Да ми обясниш каква е разликата? Всъщност, какво представлява една еднолична фирма? Нямам никаква идея. Едноличен търговец. А за акционерно дружество знаеш ли нещо? АД-тата? Да, акции. Целият капитал на дружество е разпределен в акции. Тоест? За втори пореден път, благодарение на микроекономиката, посрещам изгрева. Обаче ви казвам лека нощ. 6 часа и 16 минути, листите са ето тук. Аз продължавам да уча, много съм притеснен. Изпита идва, аз не съм достатъчно подготвен. Просто шансовете ни за 6 са минимални. Бих ви казал в момента добро утро, обаче нито е добро, нито е и добро утро, защото цяла нощ не съм спал, не съм мигнал. Решавах задачи по микроекономика и си преговарях темите. Обаче в момента, понеже си направих кратка почивка от цялото учене, е време за музикална почивка и не каква да е, а такава, с която да събудим съседите. Щом аз няма да спя и те няма да спят. Даже и в сесия, всяка вечер си в клуба, кой професор теб ще те скъса? Че! Дай! Оп! Тече живота, не виждаш ли, и няма време, разбираш ли. На здраве за теорията на производството и маржиналния продукт. Дигай тост за това, че сме живи, че сме тук. Аз спирам да уча, каквото било. Надяваме се всичко да мине наред утре и очаквайте резултатите. Идвам с нагласа за 5, обаче смятам, че ще имам 4. Но имам 5. Смятам, че ще имам 5. И имам 5. Аз смятам, че на изпита по микроекономика ще изкарам максимум 4. Калояне, изядах там. Съм Юли и се надявам да имам 3. Трябват ми цели 23 точки. Аз съм Ивета и мисля, че ще имам 3. Зейко имам 4. Ние сме Теодор. Ние сме Теодор и Никол и мислим, че сме скъсани. Не ни скъсаха. Не, трябваше. Имаме 3! Аз съм Валентина и ще имам 3. Трябват ми цели 14 точки. Вижте ги. Нещастни. Имам 3. Имам 3. Ето е едната. Ето е другата. Вече съм в Шумен, изпита по микроекономика мина. Ще ви излъжа, ако кажа, че съм доволен, защото, както ви казах, искам 6 по всички изпити. Очевидно това няма да се случи, но въпреки това няма да се откажа и за последния изпит. Там отново ще се борим за 6, а и все пак микроекономиката не е моя любим предмет. Студентски живот, так сладък живот, захвърлен и вечно песен. С изпити тежки нощи чудесни живеем си всеки семестър. Студентски живот, так сладък живот, захвърлен и вечно песен. Симеон Маринов донесох още престиж на своя университет. Възпитани на Икономическия университет град Варна. Печелиха златни медали в тази годишната сесия по информатика. Симеон Маринов стига до успеха в старша възрастова група. Винаги конкуренцията е сериозна и винаги е трудно и нормално. Мартин Недев, Симеон Маринов, който наесен ще бъде в 7-ми клас, е победител в надпреварата в младша възраст. Датата е 29 януари, изпитът е утре, аз натоварих багажа и е време лека по лека да го пренасям към колата, за да отпътуваме към Варна и да очакваме изпита. Изпита по информатика е след няколко часа. Изобщо не съм притеснен, макар да не съм напълно сигурен в знанията си. Просто имам добро предчувствие за самия изпит. Проблема по информатика е, че всичките ни лекции и упражнения бяха рано. Лекциите, на тях не се ходи. Лекциите са за това, за да не се ходи на тях. Но упражненията всички бяха от 7:30.
При което от мен се очакваше да стана толкова рано. Че да отида на упражнение, че да слушам, че да внимавам, че да работя. Много неща станаха. Просто не. Информатиката я отписах от всякъде и сега трябваше да се наваксам всичко. Може да се каже, че долу-горе успях, но ще видим утре какво ще се случи. Стискайте палци. Здравейте! И от последната ни спирка тест по микроекономика. Глупости, чакай! И от последната... пак забих! Изпит по информатика. Аз смятам, че ще имам поне 4, но се надявам искрено на 5, пак дай Боже и на 6. 3 от 3 взети изпити. На нито един не съм скъсана. Аз съм дошла с нагласта за 5, ама ако имам 6 няма да я върна. 6 не я върна. Смятам, че ще имам 5, но се надявам на 6. И имам 5. Мисля, че ще имам 3. Имаме 4. Мисля, че ще имам 3. Хайската рачета имам 4. Мисля, че ще ме скъсат, защото нищо не знам. Не ме скъсаха. Имам 10 точки повече, отколкото си мислех, че ще изкарам. Не ме скъсаха. Мисля, че ще имам 3. Имам 4. Край. Просто сесията приключи. Дойде и си замина. Да, беше доста дълъг месец, беше си доста напрягащо, но ето, че всичко приключи. Можеше да бъде и 6 по информатика, но каквото такова, доволен съм, най-вече защото просто сесията си замина. Това са оценките, които успях да изкарам за първия семестър. 2 петици, 3 шестици, среден успех 5,60, толкова. Стига ми. И това беше края на видеото. Надявам се клипът да ви е харесал, а от мен, чао!